Да ви кажа, че той е епик герой. Сега ще видим той негови гаджет. Просто хвалите една бомба. Пиги банк се казва. Хиляда демидж прай. С известно време гърми. Това е. Типа един стар павър за бързо презареждане. Когато иска бити всичките атаки, те се презареждат по-бързо. Колкото по-бързо иска бити атаки, толкова по-бързо се презарежда. А, е това е. Те да си обяснам първият стар павър. Ето и другия. Честно и аз не мога да разбера. Какво правиш, не че може да си го прочетете. Какво прави? Самия гаджет. Стар пауър. Да, да. И ето бомбите. Сега... Честно... Аз не че е първият стар пауър по-добър. Това е. Втория не мога да ви кажа. Със сигурност. Много не съм спец по стар пауърите. За втория не мога да ви кажа. Със сигурност. Ти ли май ги обърках стар пауърите? Карай! Ето ги неговите пинове. Да са ми герои, които са хубави. Мен ме кефят. Ти ще се върна от цяло сигурно. Тази събота или петъка, не знам. Но ще има друг клип на играта Happy Wheels. Така че очаквайте. Много ви благодаря за 726 абоната. Също така, влезте в клуба The Clasher Snoop. И този петел ще го сготвя. Ето го. Това е в игра Ушкин. Ушкин в тренинг кейфа. Това прави. Стреля монети, които... Лично този герой за мен. Мен ми харесва. Ето, стар пауъра му. Тук атаката много е готина. Като накарал атаката. Ето сега ви връщам. Да видите, ето. Значи той и прави демидж като Тарай, като бул. Колкото по-близо сте до него, толкова повече. По-голям демидж ви прави. Ех бомбата. И гърми, това е. И така. Тами хора, ако ви е харесал видеоклипа, абонирайте се и дайте лайк.